нарича циганин, аз също съм циганин. Аз съм, чуйте малко, аз съм и милет, аз съм и циганин, аз съм и турчин, аз съм и помак, аз съм всичко това, защото съм гласът на онеправданите и на унижените. Искам вашият глас за тези достойни мъже и жени от листата. Вижте ги колко са готини, но те освен готини са много силни политици. И в 42-то Народно събрание няма да позволят нито на Бойко Борисов, нито на Цветан Цветанов да дискриминира когото и да е. В 42-то Народно събрание ще се чуе силният глас на ДПС. Чрез мен, чрез Ердинч, чрез Селиха, чрез Мустафа, чрез Муса, чрез Мукатес, чрез Шинаси, чрез Метин, чрез голямото семейство на Движението за права и свободи.